Когато получите резултатите от лабораторията, повечето от вас гледат само общия холестерол. Истината е, че това е най-малко важното число за вашето здраве. Днес ще ви обясня кои са трите показателя, които наистина определят съдовия ви риск от липидния профил. Първото и най-критично число е LDL холестеролът. В медицината го наричаме лош, защото той е транспортерът, който носи мазнини към вашите тъкани. Когато LDL е в излишък, той започва да се отлага в стените на артериите. Като съдов хирург виждам този процес всеки ден. Това е началният етап на атеросклерозата. LDL буквално изгражда плаките, които по-късно запушват съдовете ви. Второто число е HDL, добрият холестерол. Неговата работа е обратната. Той събира излишните мазнини и ги връща към черния дроб за преработка. Тук целта ни е числото да бъде високо. Високият HDL е вашият естествен щит срещу инфаркт и инсулт, защото той буквално мете съдовете ви отвътре. Третото число са триглицеридите. Те често са повишени заради консумацията на захар, тестени изделия или алкохол. Високите нива ускоряват възпалението, което прави плаките много по-нестабилни и лесни за разкъсване. Но високият холестерол не засяга само артериите. Той често води до стеатоза, омазняване на черния дроб, което пречи на неговия метаболизъм. Освен това, холестеролът е основният елемент за вашите хормони, като тестостерон и естроген. Когато нивата са му извън контрол, това може да доведе до хормонален дисбаланс, който влияе на вашата енергия, либидо и нива на стрес. Я ми кажете, кога за последен път погледнахте тези три стойности в своите изследвания? Знаете ли колко, например, е вашият LDL? Напишете в коментарите дали следите целият профил или досега сте гледали само общия резултат. Лабораторията предоставя пълната картина, но съдовата хирургия оценява реалността. Ако лабораторните резултати са извън норма, следващата логична стъпка е преглед със съдов доплер. Целта е да видим дали тези числа вече са започнали да променят артериите ви. Грижата за тялото започва от лабораторията и завършва с правилната диагностика. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.